2017 година в България се правят много неща по темата електрическа мобилност. Разбира се, по-голямата част от тях са под нивото на видимост от обикновените хора. Истината е обаче, че индустрията в България се подготвя за така наречената четвърта революция. Ние като браншова организация работим също в тази сфера и нашите над 70 члена в момента работят по отделните направления на електрическата мобилност. Тук от дясната ми страна е една зарядна колонка, която се произвежда от наш член. Това е първата българска зарядна колонка, която дава възможност за индустриалното ѝ използване. С нея за 3 часа могат да бъдат заредени до 2 автомобила едновременно, като това ние смятаме за един пробив, тъй като тази зарядна колонка отговаря на всичките стандарти и технологични възможности на всяка една зарядна колонка, произвеждана в света. Защо казвате, че тя е индустриална? Защото дава възможност да бъде използвана в мрежа. Ние създадохме и мрежа Булчар, че се казва, която дава възможност хиляди зарядни колонки бъдат включени в тази мрежа да бъдат използвани едновременно. Точно такива ще има много скоро на много места, а като общ брой зарядни колонки в България има вече над 60 броя, като те непрекъснато се увеличават и разбира се не само зарядни колонки, за които автомобилите зареждат за 2 часа, а и такива, за които ще зареждат и за половин час. Произвеждат се електрически скутери, електрически велосипеди, тази по-малката част от електрическата мобилност, като разбира се нашата голяма цел е да започнем да сглобяваме и да сервизираме и автомобили. За сега обаче българската икономика не може да си го позволи. Производството на автомобил към момента за българската индустрия е много сложна задача. Защото тук не става въпрос само за технологични възможности да се произведе, а и това да му се намери пазар, постоянното му негово развитие, включването му в цялостната инфраструктура на световните пазари и така нататък. Така че ние виждаме на този етап възможността да използваме автомобили от утвърдени производители, тъй като почти всички вече имат алтернативните си варианти на електромобили, а да тръгнем към сферата на услугите, на зарядната инфраструктура, на умните мрежи, така че да бъдем активни участници в тази нова индустрия, индустрията на електрическата мобилност. Първо е вносът. Така както за обикновените автомобили, така и за електрическите автобуси и другите електрически превозни средства. Важното е да се увеличава броя на тези превозни средства, които се движат по пътя на България, за да може успоредно с това да се развива и цялата инфраструктура в това направление. И разбира се, нещо много важно за нас е обучението на кадри за тази нова индустрия. Ние се надяваме, че в следващите 5-10 години електрическите автомобил ще стане масово превозно средство, предвид и на това, че редица държави вече в своите официални планове така са приели спирането на продажба на дизеловите автомобили до 2025-30 година. Тоест това е един знак. Има и съответни европейски директиви и много други документи, които показват, че Европа и света се движи в това направление. Цените на електромобилите постоянно падат. В момента цената на Тесла в този модел е около 50 000 долара. Това е масовият модел и тази цена, разбира се, ще пада. Има и стимули, които предлага американското правителство и отделните щати. Има такава практика и в Европа. Когато този вид автомобили станат по-масови, цената значително ще намалее. Същото, както и беше и с компютрите. В началото те имаха много висока цена, сега компютрите са достъпни за всеки. А защо екологичната част се атакуема? Ами разбира се, атакува се най-силната част. Несъмнено е, че електромобилите и изобщо електрическата мобилност, най-силната част, това е екологичната. Така че това е абсолютно нормално, ще има много за и против с развитие на електрическата мобилност. Важното е нещата да стават така, както пазарът ги изисква, така както в момента го налага този пазар. Така че в това отношение ние нямаме притеснения, защото електромобилът е нещо, което е по-добро от сегашните пушещи автомобили. Друг е въпросът кога ще стане, по какъв начин и с какви ресурси, но аз смятам, че това си е напълно пазарен принцип, който така или иначе ще наложи електромобилите. Те просто нямат алтернатива. Атомните електроцентрали са едни средства за производство на електроенергия, които в момента до момента са доказали своята ефективност. Но ако искаме да търсим екологичен ефект, ефектът на сигурността и на стабилното бъдеще на човечеството в енергиен план, то тогава атомът в този му вид не е най-доброто решение. Аз не мога да кажа кое е най-доброто решение, но има много начини за екологично производство на енергия и смятаме, че с повишаване на потенциала за производство на такава енергия,
трябва да се увеличава и потенциала за нейното използване, в случай електромобилите, а така наречените смарт грид умни мрежи да опосредстват или да управляват този процес между производството на екологична енергия и нейното потребление. За този период ние постигнахме едно обединение на тези, които в индустриален аспект биха желали да се занимават с темата електрическа мобилност. При нас има над 70 члена, които са активни участници на пазара. Имаме и над 15 български общини, които са официални наши партньори. Смятаме, че в организационен план до този етап ние успяхме да създадем едно добро ядро, едно такова добро начало за създаване на една нова индустрия, каквато е електромобилността. Не случайно и като организация сме браншова организация на индустриален принцип. Много усилия напоследък вкарваме и ще вкарваме в темата образование, тъй като тази нова индустрия, този нов сектор на икономиката се нуждае от нови кадри, от нов тип обучение, от друг темп, ако искате дори на обучение. Така че в това направление ние ще вкараме все повече и повече усилия и вече имаме и първите си резултати. Това са учебни центрове, които преподават специалности и техники монтьор на електрически превозни средства, две професионални гимназии за първи път в България, в Своге и в Гоце Делчев, които от тази година имат паралелки за електрически превозни средства, два от университетите, които са наш член, това са Висшето транспортно училище и университета Ангел Кънчев в Русе, които обучават преподаватели за тези специалности. Смятаме, че този модел ще допринесе за ускоряване на възможностите за все повече хора да навлизат в тази нова индустрия.